фан на годината Ford S-Max. Ще има малко болки в ръката до вечера. Благодаря на читателите на Playboy за доверието. С удоволствие ще сместим тяхната награда на притъпкания рафт на Ford S-Max, който, ще си позволя да напомня, е автомобил на Европа за 2007 година и автомобил на България за 2007 година. Благодаря. Ван номер 1 според журито е Chrysler Grand Voyager. Добре, Нели, не ме гледай така. Излизам на сцената. И очаквам да ми кажеш нещо. Не знам как не омръзна сам на себе си. Имаш ли всъщност да ми казваш нещо? Ма не, аз не съм си омръзнал. Нели? Обичаш си се такъв, какъвто си. Човек, ако Радвам не се се обича... за теб, че поне ти обичаш себе си. Нели, човек, ако не се Дай обича, да дадем къде е тръгнал? една сериозна информация сега тук на нашите гости. Каква е информация? Ами, така ми е написано и тя е много важна. Тук е мястото да напомним, че чрез томбола 3 от гласувалите читатели на Playboy ще получат страхотни награди и подаръци от нашите спонсори. Ти си го измисля, аз това го нямам. Ами, съжалявам, казаха ми да го кажа. Информация ще получите в следващия брой. А сега удари часът на жените. Кой печели специалната награда на плеймейтките, ще научим от председателката на журито, ослепителната Мария Цветкова. Добър вечер. Според плеймейтките размерът няма значение. Това най-секси колата на 2008 година е Ford Ka. Честит! Размерът няма значение, чули, Нели? Плеймейтките го казват. Не разбирам това какво ме засяга мен, лично. Не, аз просто ти казвам, намеквам ти нещо. Съвсем малко ни остана, нека да си изкараме до финала шоуто и ще си говорим малко. Добре, аз ще си ходя тогава при зайчетата. Ами добре, ходи си, няма проблем. Дали нямаш някой друг вид за финал обаче? Хайде, нека да изчакаме още маничко. Нека да кажа поне едно благодаря на всички, които ни уважиха тази вечер. Добре се справя с вицовете. Да, добър си. Набра скорост, сигурна съм, че финал ще е успешен. Той път ще се получи смешката. Ще е голям провал. Дами и господа, уважаеми зрители на Диема 2, това беше последният завой от PlayCars 2008 тази вечер. Едно шоу, което се осъществи с любезното съдействие на Петрол, моля аплодисменти, Валентайн, Давидов, Веникя и Red Bull. Направо ме вдъхнови. Как да продължим? Дойде ми силата на финала. На финала. И пак така. Задължително от теб го научих. От мене? Как точно от мене ще го научиш? Преди шоуто ми каза, че се занимавал с една специална професия, в която обикновено се стои така. Стига да Давай нататък, да не убиваме Продължавайте темпото да за си финала. връчите с любимата кола, но не забравяйте, че пътят не е писта и най-добре е, когато всички пристигаме живи и здрави. Това е много важно. Точно така. Нека да благодарим и на организаторите от Playboy. Бурни аплодисменти за тях, които превърнаха тази прекрасна церемония в едно незабравимо блестящо събитие. Още по-силни аплодисменти искам, не чувам. За стека тук накрая искам да разкажа два бързи вица. Не ми се смей толкова много, Да си ходя ли или да ти изчакам? Знаеш ли защо катаджиите не обичат да гледат Формула 1? Защото при такова превишаване на скоростта, изобщо те могат ли да го обяват? Могат ли да спрат някой? Не. Служи я на кръщето така, Корони ще играем. Кърпичка, да искаш ли? Виж, никой не се смее на вица. Да. На мен се смеят. Става за смях, дай да си ходим. Жена в магазин за авточасти. Трябват ми спирачни накладки, казва тя. Това ти ли си? И продавача пита, за каква кола? Ами за моята, за коя? За каква кола? Нямам
идея, но ти ги разказваш тия време. Кой да ги разказва? Радвам се, че те ти се радват, обаче доволен ли си? Има ли още? Да. Някой Не, те друг на тебе вид? се радват. Така Не ли? стига толкова вицове. И без това малко... Добре, искам само да ти кажа, че тази вечер не спря да се заяждаш. Не само с мен, но и в частност с всички жени, с всичко това, което Бе, каза. Надявам се поне маничко да те е срам. Не срам ме, аз ще Емо. си ходя тогава. Май ще караш на ръчна тая вечер. Не се притеснявай за мене. Изобщо не се притеснявай за мене. Сигурен ли си? Не. Дами и господа, това беше всичко от нас. С пожелание за всичко най-луксозно. От Overdrive Tuning Center с вас се разделят. Извинявай, как ти беше името? Емил Кирилов. Добре, да цял ден ми говориш, емо, това емо, сега как ти беше името? Как ти беше твоето име? Дай да не се прави, че не го помня. И Нелия Танасова. Сега внимавайте, защото пътят е намазан със сметана. Аплодисменти за 4 момичета, които нямат никакви спирачки. Това са Кри!